Все още няма яснота кои министри ще бъдат заменени при ротацията. Вчера и Николай Денков и Мария Габриел не влязоха в конкретика, но пък обясниха, че всяко решение ще е добре обмислено и съгласувано. Да видим обобщението на Добромир Николов и влизаме в разговор в студиото. Кои ще са новите имена в състава на Министерския съвет, ще става ясно през следващите седмици. Консултациите започнаха миналия петък, а всички министри са под детайлен анализ. Кабинета ще го обсъдим с госпожа Габриел. Ние ще решим как изглежда, след което ще отидем при парламентарните групи и ще кажем това е нашето предложение, ще обсъдим. Това е нормален процес, няма нищо особено тук. С академик Денков в момента анализираме, оценяваме работата на всеки един министър по отношение на изпълнението на управленската програма. Аз нееднократно съм казвала, че за мен са важни още два фактора. Това е начинът, по който българските граждани усещат доброто въздействие от работата на всеки министър и разбира се работата с парламентарните групи, защото имаме много ясна законодателна програма. От няколко дни се знае, че Христо Хинков ще напусне Министерството на здравеопазването. Решението му обаче е разочаровало премиера. Министър Хинков прибърза малко да с това изявление. Можеше да го обсъдим по-внимателно преди това. А докато се взима решение за промените, Денков призова настоящия министерски състав да бъде оставен да работи. Много е голям натиска върху тях, много несправедливи са критиките, включително и от президентството. Така че е добре да си дадем сметка, че тези хора в момента работят в полза на държавата, на бизнеса. И ако непрекъснато им пречим и ги натискаме в някаква посока, това пречи да свършат работата. По предварителен план, ротацията трябва да бъде осъществена в първите дни на март. Започнахме разговора вече тук в студиото с доцент Татяна Боруджиева и професор Росен Стоянов. Здравейте, радвам се да ви видя. Добре сте ни дошли. Та какво казвате за ротацията? Очевидно имаме само един министър в момента, който е направил своята заявка, че доброволно ще се оттегли и то не защо да е, а защото посочва мотива липса на политическа подкрепа. Ами, да, имаме още едно сигурно лице. При всички положения, т.е. даже не едно. При всички положения имаме Мария Габриел за министър-председател и при всички положения имаме настоящия министър-председател, господин Денков, който вероятно логично е да се върне в образованието, но може да му измислят и нещо друго. Знае ли се? Нали, нищо не се знае. За сега, като че ли... виждам гнева в мрежите срещу ГЕРБ, защо подкрепят Асен Василев след множеството поредни всъщност скандали и разправи за това какво става с негови такива фирми и някакви такива неща. Аз имам чувство, до сега не съм чула една фирма да му е успешна и да не е завършила с фалит. Интересно, защо трябва един финансов министър да се прослави с това? Аз съм удивена. Вярно, явно не става за бизнесмен, но доколкото виждам бюджета от миналата година, този частичния, нещо и за финансов министър, нали, има доста упреци към него. Но така или иначе, той е фигура, която според мен е неизбежно да видим в правителството, поради проста причина, че има много основания това правителство да остане, да имаме правителство. Това е целият номер. Така че част от министрите ще останат, част от министри ще дойдат, поради това основание, не защото са свършили някаква работа или нещо такова. Заради това, за мен е по-важният въпрос, какво се случва с оценката? Защото ние вече не знам колко дни седиме и сме, нали, вие задавате въпроси, правите тази тема. Ясно е, че се обсъжда нещо. Сега ще се обсъжда, после ще се обсъжда. Имаше заявка, ще има оценка на работата. Поне като не ги разбрахме, че съществуваш, като не им запомнихме имената, като не можахме да разберем ние те какво са свършили, като граждани нищо не усетих, поне че бъде да видим тези оценки. Добре, и за самите министри смятам, че е важно. Които си отиват, пък и които ще дойдат. Ясен ли обаче механизма, по който ще се случи тази оценка? Ще се посочи, напише и ще се освободи или задържи един министър? Не. Не е ясен този механизъм по една проста причина. Това нещо, което наричаме с много странни имена, от които вече достатъчно критичен брой хора се отказват, а всъщност би трябвало да бъде коалиция, няма коалиционно споразумение. Това означава, че няма точни правила, по които да се прави и въпросната оценка.
Свидетели сме на нещо много разтегливо, променящо се, аморфно, гъвкаво, което дава възможност за всяка вид интерпретации и вариации вътре, за поддържане на тезата, че видите ли, ние се дебнем един друг и си нямаме никакво доверие, и това създава прозрачност, това създава невъзможност за кражби и корупция. Но когато се дойде време до претворяване на онази тяхна изконна идея на база джентълменско споразумение, именно промяна в състава на Министерски съвет, на първо място на водещата позиция, именно министър-председателя, и оттам може би на министри, отново нямаме жалоните, правилата за оценка, и то максимално несубективна, т.е. обективна. Отново ще имаме възможност за извиване на ръце, да ви кажа, например, през проблемите с столичния общински съвет, пред предстоящите евроизбори, кандидатурите във всякаква конфигурация вътре по коалициите и най-вече в по-малката такава. И това, което колегата Буруджиева правилно спомена, нека се запитаме къде са онези бивши министри, дошли някъде от чужбина в едни предишни правителства. Дали, бидейки в министерства, министри на една европейска държава, впоследствие те не получиха един удар или кик или трамплин, за да направят собствената си перспективна кариера в финансови институции, в учебни заведения на Запад. Доколко един министър е успешен в финансовата среда или не, аз също имам своите съмнения, въпреки че нямам тежка компетенция там, но що се отнася до предишната му битност като бизнесмен, явно виждаме проблем. Факта обаче, че е бил министър на европейска държава, ще очертая една не лоша перспектива в личен план. Тъй, че трябва да се замислиме винаги, когато гласуваме за хора, които нямат предишна битност като политици, защото те понякога използват конюнктурно битието си на политици за следващо лично, да го кажа, кариерно развитие. Трябва ли, отварям една скоба, защото за това се заговори през последните няколко дни, всичко тръгва от разследване на БЪРД за ключови фигури от промяната, Асен Василев, за когото говорихме до сега, и Даниел Орер, които са продали имоти на рекордни по разследването на БЪРД БГ цени. Там се появяват едни опасения за евентуални корупционни услуги. Пак казвам, това е разследване на колегите от БЪРД. Асен Василев, доколкото знам, аз направи нещо като провържение, като негово обяснение на цялата така изнесена информация. Но това пречка ли е? Проблем ли е? Ще възникне ли голям скандал? Слушах и сутринта откъслечно министъра на правосъдието, който каза, че ако има нещо, прокуратурата да си свърши работата, запази така мнение и позиция лична, която да прояви. Ще има ли продължение? Органите трябва да си свършат работа. При всички положения, какъвто и да е един сигнал, имаме ли съмнение, вярваме или не вярваме, или няма значение, той трябва да бъде реализиран от органите, към които е изпратен, поради една проста причина, че става въпрос за публични фигури, а не за обикновени граждани. Обаче в цялата тази история има две неща, които мен лично много ме смущават. Едното нещо е, че става въпрос за два много различни казуса. Едното е да си купиш ти за себе си апартамент. И тук вече, ма дали бил по-ефтин, ма дали бил по-скъп, ама дали си използвал някаква по-ефтина оферта, па си го продал на реални цени, на нереални. Всичко е публично обявено. И това е един казус, в който е изпадал всеки българин буквално. И може да се окаже, че винаги може да се окаже, че можеш един апартамент да го купиш под цената му, но както може да го купиш и над цената. Важното е как точно е процедира. И този казус е един казус. Други обаче казус, става въпрос за едни фирми, става въпрос за едни милиони, става въпрос за едни дела, които са в щатите към тази фирма. Става въпрос за един човек, който управлява едни фирми, и къде е проблема тук? Ами проблема е, че те си ги менкат непрекъснато. Те са малко като Путин и Медведев, майка му стара. Нали, един има фирма, продава на другия за 99 лева, после то от 90, връщаме обратно за 99 лева и пак за 99 лева, вижте ги документите.
търговските регистри. Е, как да имаш доверие, че няма нищо общо с тази фирма, като утре пак може да си има менкът за 99 лева управление? Разбирате ли, пък става въпрос за финансовия министър, който разполага с всички публични средства на тази държава. Оставам и втория, така, второто недоразумение, което според мен, аз наистина не мога да разбера. Вярвайте, мъча се да намеря високоефициентна интелигентност в дейността на политиците по принцип. И може би затова съм по-критична, нали? Защото го търся този високоефициентна интелигентност. Все пак са хора, които трябва от наше име да взимат решения за нашия живот. Но вижте, не е възможно да направиш такава нелепа история. Да си купиш някакви частни имоти, да живееш в тях и там да ти е офиса на партията, забележете, която даже не е структурирана и не съществува като организация. Е, добре, това какво е в политиката? Веднъж се пренебрежително отношение към това дали се нарушава конституцията, не. Втори път пренебрежително отношение към това дали се нарушават законите или не. Говоря за самата партия като цяло, не за отделни хора, защото те са различни. Трети път абсолютно пренебрежение към правилата за това как се формира, как функционира и какво прави една партия и какво прави един приятел. В този смисъл взимам повод от думите на доцент Буруджиева. Професор Стоянов, липсва ли комуникационната стратегия в тази конкретна ситуация с това разследване на колегите от БРБГ? Не е ли необходимо, в крайна сметка, ако нещо не е така, както се твърди, да излезе достатъчно силен глас, който да каже това не е вярно, да, защото така и така? Ние с колегата Буруджиева сме изкушени от многото години преподаване да даваме оценки. В случая това е сиромахомилство. Съжалявам. Всеки както иска да го разбира. Да зачекнем ли въпроса за етиката и морала в политиката? И защо когато се докопаш до властта, правиш такъв тип сделки, в които има замесени и съмнения за обратна престация, има замесени ни компании, които пък имат интерес от държавни сделки. Тук само да отбележа една бърза скоба, нещо, което ми се случи днес и което може да е интересно за вас, журналистите. Имаме една сделка с фирма, която оперира с винетки. Но тя взима комисион от винетките. Т.е. взима процент от това, което ни е плаща на държавата. Опитайте да платите през НАП данъка на автомобила. 7 лева на винетка ли? Колко? Да, но това е процент от това, което... Винетката струва 100, а не 107. Така. Нали? Това иска да кажа. Сега обаче опитайте да платите данъците си през сайта на НАП с кредитната си карта, да видите за какво ще стане дума. Просто така го оставям, за да проверите и вие, да не би аз нещо да бъркам. Иначе за комуникационната... Кажете, какво става, понеже ми стана интересно? Ами има такса. Има такса върху цената, която дължите като данък, е която частна фирма. Се дължи на една компания, с която оперира с електронни разплащания. Сега, а говорим за това, че си плащаме всичко през телефонните приложения, без никакви такси за самолетни билети, за хотели, си за каквото искате. Пробайте, нека го проверим заедно. Фирма, която ти додържа таксичка някаква. За комуникационната стратегия няма комуникационна стратегия. Спомнете си една дама, която е така широко известна в пиар средите, която се отдръпна от Продължаваме промяната. Тя беше един от съучредителите и човека, който беше флагмана на комуникацията им въобще. Тя организираше събития, даваше им съвети и така нататък. От доста време се отдръпна от тях и е доста критична в отношение на комуникация. Няма такава. Тук би трябвало да сработи така наречената кризисна комуникация. Има експерти в това поле. Дали са ги потърсили или не, не знам, но следствие на анализ на резултатите по-скоро не са или са намерили някой, който претендира за такъв. А не е. Тук имаме идеята за бързата забрава, а тя в съвременния дигитален свят наистина е много бърза. Ще дойдат многото нови събития, които ще натоварят това, ще го натиснат, ще го погребат и ние бързо ще го забравим. Какво толкова? Купил си човек апартамент, пък взел, че го продал. Какво толкова има фирми, няма фирми. Ние сме спадали много пъти като общество в тази ситуация. Даже мога да се сетя за няколко случая, в които ако ме попитате мен като журналист какво стана, ще ви кажа, ми не знам. Проблема е друг. Просто няма информация, която да се дава. Да го отровиш, така да се каже, и да го изкопаеш. И то вече не като ценност е антиквариат. Защото историята с тези фирми при финансовия министър не се повдига за първи път. Тя просто постоянно става ясно, че нещо някъде е замесено. Нали? И това пък показва, че никога не изчистваме въпроса. Не просто го забравим, просто не го изчистваме.
Понеже ни остава две минути до финала, казвам ви го, за да се концентрирате, има външна, да споделите. Има една, все пак има двама души с външна оценка, които ми се струват, че поне тази външна оценка ги запазва в фокуса на вниманието за следващия кабинет. Едната, разбира се, Мария Габриел, другия е министър на вътрешните работи. Оценката за Шенген, помръдването там, развитието на нещата от страна на нашите партньори в Европа, е много ясна оценка за работата на тези два министри, защото зависеше в голяма степен от тях. Дали това обаче ще се отрази на министър-председателя, който би трябвало също да така, според мен не, и ще ви кажа защо. Завършвайки с правейки връзка с комуникационната стратегия. В този министерски съвет и в тази партия, наречена Продължаваме промяната и наречена партия, всеки е оставен сам да се бори срещу всеки проблем. И вероятно и сам да оползотворява всяко добро. Така че това не е политическо действие. Това не са политици и те не водят. Ключовите резултати при тях не са политически, а са в съвсем друга сфера. Благодаря ви, доцент Буруджева. Финални думи от вас, професор Стоянов. Любопитни хипотези даде като продължавам развитие, доцент Буруджева. Да, съм много скептичен за това, което ще ни се случи март месец. Лично аз не го наричам ротация, защото няма правила, по които да се случи тази автоматична промяна. Ще има конституционно следване на процедура. Даване на оставка, приемане на оставка, влизане на президента отново в играта, между другото, след което ново правителство с нов министър-председател. Предвид мандатите, да. Ами то не е така, защото не е описано в нито един закон като правило. Това са думички, които звучат добре. Всъщност ще имаме ново правителство, но в същия парламент. Нещо, което до сега май не ни се случва. Това вече, да, съгласен съм, че ще се случи. Много любопитен анализ направихте. Ще ви очаквам отново в нашето студио. С това, уважаеми зрители, слагаме на точката на днешното издание на Твоя ден. Утре